Healthy Weekend продължава с рубриката Здравословна закуска. Днес при мен е един човек-проект, както го наричат неговите приятели. Подкастър, бегач, кулинар, режисьор и какво ли още не, а вече и баща, при мен е Цветомир Цанов. Здравей, Нес, много ми е приятно. Здравей, това е много хубаво определение човек-проект. Аз не знам как да го приемам понякога, но да, така е. Радвам се, че ти хареса. Как се чувстваш в нашата кухня? Много добре. Сега ще видим как се почувстваме след като приключим с готвенето. Да, така, това е по-важният въпрос. Какво ще направим, какво избра? Да, ами, понеже знам, че всички като им кажеш закуска и правят авокадо тост. Нали? И поне може би 60-70% от хората, които ти гостуват, сигурно това готвят. И затова ще направя моята вариация на авокадо тост. С твой почерк. С мой почерк. Моя почерк какъв е? Винаги, не винаги, но много често участва ето това нещо, което може да си направиш тренировката с него, ако го пипнеш. Не изглеждаше чак толкова тежко. Не изглеждаше, но да. И понеже е моя почерк, даже съм взел къмпинг котлонче, защото това може да си го направим на всякъде. Страхотно. И затова хората ще видят сега тук, ще кажа, здравословна закуска, пък той използва супер много мазнина. Искам да ти споделя защо използвам толкова много мазнина за тази здравословна закуска. Имах един момент, в който бях така качил доста килограми и реших, че моят начин да сваля килограми ще е фастинг. Какво означава фастинг? 16 часа не ядеш, в 8 часа се храниш. Съзнах в един момент, че това не работи толкова добре. Работи добре, когато в тези 8 часа се храниш само 2 пъти. Обаче проблема сега е, като ядеш веднъж в 12 или в 11 часа, трудно ще издържиш до вечерта до 7-8. И се оказа, че мазнината е това, което всъщност ще те накара да оцелееш през целия ден без да ядеш. И като подбереме правилните мазнини, смятам, че се получава нещо, което да не е вредно. Дори според мен аз нямам проблем с мазнината. Смятам, че ако подберем правилната, изобщо нямаме никаква грижа с нея. Т.е. ти сега си избрал да направим твоят авокадо тоуст с патешка маса. С патешка маса. Патешката маса, между другото, е страшно вкусно нещо. И изобщо не е вредно, а даже е доста полезна. Сега патешката маса, ако си купуват в магазина, първо трудно се намира, второ скъпа е. Обаче, когато си купите цяла патеца, направите някои неща от нея, патешката маса може да ви излезе на практика без пари. Така че аз моята патешка маса в момента съм взел, защото моята вкъщи свърши, но обикновено, когато правя патеца си, така, обработвам и си изкарвам патешката маса. И тя ми излизат на практика без пари. Аз, ако трябва да съм честна, не съм опитвала до момента патешка маса, така че сега ми е много любопитно какво ще сътворим. Но виж, отново къмпинг котлончето е много важно. Да, много е чаровно. Да, разбира се, аз защото много обичам, много обичам да правя неща навън. И къмпинг котлончето е една неизменна част от мене. И някои и приятелите знаят, че когато отидеме някъде, винаги то е с мене, да. И чугуене тиган обикновено с мене. И така. И това е част от моя арсенал. Как се запали в теб страстта към готвенето? Как се породи? Нямам представа, Инес. Започнем от тази твоя страна. Нямам представа, просто аз някакси от дете съм имал този афинитет към готвенето. И в един момент просто от необходимост осъзнах, че аз не обичам много такива манджи, които всяка баба и майка прави. И трябва да си намираш неща, които са ти вкусни на тебе. И също под необходимост аз започнах да се храня с... Започнах да експериментирам, започнах да откривам различни видове кухня. И всъщност оттам се запали искрата в готвенето. И също съзнах, че супер много обичам да готвя, супер много ми достава удоволствие. В началото ми оставаше удоволствие да готвя за други хора. В момента дори за себе си само да готвя, пак съм щастлив. Разбира се, на периоди съм, не мога да кажа, че... Но и също със страстта за това да съм навън. Защото когато обичаш да прекараш време навън, почваш да правиш всичко, което можеш да правиш навън. И затова и готвенето в къмпинг среда или подобен тип готвене също много ми допада. Както каза, променил си начина на живот. Дали заради фастинга, дали заради това, че си започнал да посещаваш маратони, ултрамаратони, да се храниш по определен начин. Как този преход стана твой начин на живот? По принцип цял живот съм гледал да спортувам. И това, което се случи, че съм имал два периода в живота си, които не съм спортувал, и те са били много, много лошо са ми се отразили на мене като физическа и психическа нагласа. И затова в момента, в който открих спорта, който е за мен, който мога да практикувам цял живот според мен и постоянно, и това е бягането в планината, тогава намерих някакси моето призвание. Нямаш нужда от кой знае какво, имаш нужда от хубава екипировка, но не е като някои други спортове и имаш нужда от желание и удоволствие от това да си в планината, което според мен е най-важното. Ти вече си баща, намираш време все пак за
планината? Или в момента малко трудно? В момента аз не съм и чак толкова голям така привърженик на зимната планина. Не защото не я обичам, а защото не се чувствам толкова подготвен в нея. Не се плаши, днес няма да използваме цялата... Добре. Съжалявам, че погледнах така. Не, аз поне те познавам и знам какво ще си помислиш. Няма. Идеята е да направим яйцата, които ще са така наречени на английски термин sunny side up. Това означава, единственото нещо, което ще направим е да сложим яйцето. То трябва по краищата да бъде, да хване коричка, а в средата жълтъка да остане, да остане рохък. Да. Така че това е нещо, което ще направим в момента. Знам, че ни притиска времето, затова много притиска бързам. Притиска ни времето, аз искам да видя крайния резултат. Разбира се. Много ми е приятно, може да си говорим докато вече се случва магията. Да, това, тази купа ще ми трябва. Може да ми даваш... Значи винаги трябва да изглеждаш самия, че знаеш какво правиш. Може да не знаеш какво правиш, обаче знаеш. Трябва да изглеждаш самия, че знаеш какво правиш. Но трябва да се забързаме малко. Да. Ще минеш една салфетка само за да изглеждаш. Разбира се, заповядай. Сол или накрая? Сега, между другото... Аз винаги слагам сега солта, заради да те попитам. Да, много хубаво. Аз между другото забравих да донеса и забравих да ти кажа, но за тези яйца, понеже продуктите виждаш какви са. Патешка мас, хубави яйца. Аз обичам да използвам тук сол на люспи, която се използва обикновено за месо, но много добре отива на яйца. Но сега забравих общо взето да... Казваме на зрителите, да, те могат да го направят. Така че може да сложи малко сълчица и малко пипер, който също забравихме да си вземем. Но сега ще бъде по-изчистено. Сега ще бъде малко по-изчистено. Да. Тук имаме прошуто, зехти имаме прошуто, но първо нещо, което трябва да направим е това авокадо да си го... Извадиме. Мога да ти съдействам. Аз мисля, че ще се оправя. Добре. Да, ще се оправя, защото все пак трябва... няма какво толкова да правим, освен някакви прости стъпки. А как ще го направим авокадото? На паста или на филийки? На паста искам да го направя. С зехтина? С зехтинчето леко. И аз поназнайвам. Да, с зехтинчето обичам да слагам зехтин, защото ще помогне да... ще помогне на авокадото да се... Нали, да мога да направим по-хубава паста с... от него да намажем филийката и след това да сложим на финала яйцето отгоре и прошутото. Mm-hmm. Прекрасно. Сега, понеже бързаме така... Това е много приятно. Имаме време. Това е хубаво, че оценяваш оценявам аромата, да. Сега може това, което обичам аз да правя, е така наречения... Та лъжичка може би трябваше да си вземем повече лъжички, но няма значение. Съдействам. Не. Аз не ти дам нищо да правиш. Малко сега, ще такъв, полееш, сега ще полееш жълтъка. Точно така. За да заготвим все пак малко горната част, все пак ще полеем малко с... А може и да се захлупи с нещо, така че да се забули. Ами аз не искам да сготвя... Добре. Не искам много-много да ги сготвя яйцата. Искам да останат леко рохки. Реално, чугунения тиган е най-важната съставка. Виж отдолу какво става. Това не може да го постигнеш на... Да, това не може да го постигнеш на... Знам, че си по диетичното хранение и това няма да го опиташ, но аз няма да се сърда, защото нали, аз разбирам как изглежда в очите на хората, когато правиш яйца в толкова много мазнина. И гарантирам обаче, че това е нещо, което ще допадне на много хора и това е най-хубавия начин. Аз съм експериментирал с сигурно 50 рецепти с яйца, защото са много достъпни, много лесно се готвят яйца, но най-простият начин е това и най-вкусният начин. А как достигна реално до фастинга и ти ли си изгради твой метод за... типа на храните, които да използваш или мислиш, че е индивидуално? Ами фастинга различ... има много проучвания, но и спорове за фастинга. Някои хора казват, че просто е калориен дефицит се вкарваш, малко повече, по-малко калории поемаш. Някои хора просто казват, че има зависимост от това, че хормонално се променя нещата в тялото ти. Аз смятам, че е второто и за мен е помогна. Дали ще помогна на всеки, не мога да кажа, но... това е общо взето индивидуално, което е работило за мен в някакъв период от време. Не мога да го правя постоянно със сигурност. А сега как мога... се храниш? Сега се храня, особено покрай детето, почти не се храня, защото не остава време. Но опитвам се все пак да готвя вкъщи, опитвам се да отново да експериментирам, отново да са полезни нещата, с които се храним, но знам, че е много трудно в един момент, когато почне и той да ядеш, стане вече едно мазо да вкъщи с кухнята. В момента опитвам се да се храня с нещата, които обичам. Опитвам се да... Най-важното за мен е чистата храна. Качествени продукти. Може да даде... Моята концепция цялостно е, че по-добре да не си поръчваш
храна за вкъщи. А тези пари, които би използвал за дали си поръчаш от някое заведение, да инвестираш в по-добри продукти. И аз вярвам, че всъщност в това се корени добрата кухня. Ако имаш хубава суровина, изобщо няма нужда да, така, да правиш някакви супер завъртяни неща. Трябва, продукта винаги трябва да е цар. И затова аз обичам много така минималистично да се отнасям. Италианската кухня, знаеш, че много често са 5 продуктите, които се използват в италианската кухня. Така е, да. И това за мен е някакво важно правило. Не обичам много подправки, не обичам някакви завъртяни неща, но все пак обичам едно дълго готвено месо. Месата са ми нещо, което много обичам да готвя. Много неща обичам и не са. Прекрасно. Аз мисля, да, че трябва да си направим и втори разговор. Със сигурност трябва да, да направим разговор. Още една закуска. Ние не готвиме, но си говорим. Да кажем така, на нашите зрители да чуят необходимите продукти и ще се върнем веднага точно след това. Така. Чуйте необходимите продукти за този авокадо тоуст. Приготвяме авокадо тоуст с яйце на чугунен тиган. Необходимите продукти са 2 яйца, 1/2 авокадо, хляб, прошуто и патешка мас. И след като зрителите чуха необходимите продукти, ние вече сме почти готови. Да. Най-трудната част да сложим авокадото върху филийката сме изпълнили. Сега прошутото тук също е, нали, опция, която може да ни използваме. Но ако искаме по-богата закуска и ако имаме прошуто, което имаме в къщи, защо па не си сложим и малко прошуто. Е така, виж, Инес, да направим малко и височина все пак на нашия. Прекрасно. На нашия справиш тост. Се великолепно, наистина. Бе, правил съм го веднъж два пъти. Много вкусно ми изглежда. Ами, надявам се да е така. Трудно ми е да го кажа, но е така. Със сигурност екипа ще оцени, ако не, да, ако не ти. Така че подлагаме си тук леко едно канапенце и това прекрасно, както казах, sunny side up яйце. Мога да ти съдействам така. Слагаме отгоре. Виж, мазината си остана в тигана. Така че това е нашия авокадо тост. Мога да ти кажа, че ето това нещо тук е най-чаровната част. Най-чаровната част и най-вкусната. Ето тази хубава коричка. Да, разбирам, капе мазнина. И не знам, че кринжваш. Запазих спокойствие. Запазих спокойствие. Но всъщност, виж, тя си остана вътре. И единственото, което е дала на това яйце, е вкус. И ще ни даде сила един или два такива сандвичи да изкараме 6 часа без да се храним, което същевременно си е доста добра идея, ако правим такъв тип фасти и се опитваме да не се храним през целия ден. Много ти благодаря. Аз също благодаря. Сигурна съм, че е повече от вкусно. Може пък да опитам. Има още едното. Благодаря ти. Благодаря аз. А вие останете с Healthy Weekend.